Здравейте, сега ще играм Майнкрафт. Здравейте, сега ще играм Майнкрафт. Да, хора, и аз съм така. Уоу. Чакай, ме. Сега ще видим какъв този мап. Чакайте само да изчакаме Димитър Папазов. Аре, Димитре! Влезе! Пич! Къде е? Его, спална съм в мене. Аре, Чай малко. виждаш ли? Дай затварям вратите, бе. Кой има тук? Добре, се разделим, нямаме. Лабиринт. 6. Мали, колко брони! Искаш малко? Къде се? Чакай, ме! Пък аз намерих иск. Им носиш ли? 106. И лабиринчо. Взех си. Ела от моята White. страна. Аз чукай ще разгледам. Аре? Летичка. Я го чупи този сант. Яко! Добре, грешен път. Чакай. Като спод съм... Не чупи. Сега как ще... И паднах. Нищо поне има още. А не, ти се забрави. А не. Чуйки, ела по моя път. По моя път... Къде си вземи броничката? Обаче ела по моя... Чакай, аз ще я взема и ще я хвърля. Бре, ела при мене, човек, има изход. Виж. Човек, погледни нагоре към огледалата. Да, знам. Ще ме видиш. Ето, видя ли ме? Какво има така? Ела тук. Абе, човек, не ги вземе. Аре, може да им потрябва. Чакам те. Имаш ли? Отиди тук е. И си заповядай. Тук е. Я отиди за още такива. Чакъл. Чакъл ли? За За да го хвърлим. Да. Давай, почвай да слагаш. Не така. Бе, трябва да го хвърляш. Дай чакъл. То не се прави по този начин. Не, те се прави. Сега ще ти покажа. И те се прави, виж как. Да, бе, не се слага, бе. Хвърля се, за да активира бутончето и да отвори вратата. Да, хвърля се. Дай още. Чакъл и на мен. Дай чакъл. Ела тук е, момче. Колко батерия има? Ето. 13. Дай са редовно. Абе, ти си имаш, а това моето е. Аз нямам батерия. Абе, ти си имаш зарядно. Ари, хвърли, бе. Абе, ти нали имаш зарядно, е. Абе, хвърли, Ари. Значи. Чакай да си... Да, тук ти. Чакай. Thanks. Аре, не се правите и някакъв съм. Как ти да е? Къде го намери, бе? Човек, виж! Къде си, бе? Тях те изчакай, ма. Айде, най-плавче. Чакай, аз ще ида първи с майкарта и после ще го пусна. Чули? Чувай, защо следвам. Какво е това, бе?
Що трябва да стрелям? Тук нищо няма. Какво трябва са? What? Това е яко. Чакай, да имаш и друг път. Къде е? Изчакай ме, бе. Къде бе е другия път? Ча малко. Ела тук, виж. Виж малко. Виж кой измислиха, пич. Следваш ли ма? Бе. Чакай. Well, the door opens. Идвай тук. Трябва да търсим някаква врата. Врата. Ча малко, аз ще проверя тук какво има и ще се обадя. Човек, май, мисля, че е този пътя. Чупи си от тез. Хвърли още едно. Абе, човек, чупи си от тез. Айде хвърли още едно стено, стана на флинт. Идвам, изчакай, ма. Идвам. Овчеч ма стресна. Нати всичките. Вой, човек, чест! Коли има в него? О, той е напълнен с диаманти неща. Има само влакчета. Има 99 плюс влакчета. Вземам. Факт, човек. Ето. Човек, аз нищо не виждам. Там ли трябва да отидем? Там някакъв път има ли? Аз имам. Тук ще ни трябва торч. Атка. Тук не може. Чакай малко, бе, къде си, бе? Ето. Чакай малко. Вой, колко такива. Като и място го помня, бе, брат ми. Ние бяхме тук, ела. Как, бе? Като минахме по твоя път. Да. Преди имаше лава. Ела така от моята страна. Да, така аз ги пусках, брат. Войчек, мапа доста макив. В нега е срам ти скоро. Са казали, човек. Къде? Аз човек, моля, и намерих нищо. Да. Още снимам. Къде си, бе? Видях ти името. Не мога да дойда, човек. Как да дойда, бе? Видях. Всякъде. Пак, ой, извиняй, като съм те ударил. Да, ти вече май толкова смеш от мапа. Хора, Добре,
Добре, хора, дано да ви е харесал този клип, така че чао от мен.